Има места, които не впечатляват шум и величие, а с тишината, която остават в теб. Места, където всяка скала сякаш е свидетел на отминали векове, а всяка извивка на реката пази спомен. Спомен за нечий живот. Такова място е Пепелина. Малко село, сгушено в сърцето на живописният каньон на река Черни Лом, обградено от високи варовикови скали и дива природа, която векове наред е останала почти непокътната. Тук времето сякаш тече по-бавно, а човек неусетно започва да се вслушва повече в тишината, отколкото в собствените си мисли. Но Пепелина не е известна само с красотата си. Това е място, където историята и народната памет се преплитат толкова силно, че понякога е трудно да разбереш къде свършват фактите и откъде започват легендите. Именно за това малко русенско село продължава да буди любопитството на всеки, който е прекрачил прага му. За името му се разказват различни истории. Едни романтични, други трагични, трети обвити в мистерия. Те са предавани от поколение на поколение и са превърнали Пепелина в място, където всяка легенда звучи сякаш може да е истина. А сега нека заедно се потопим в трите най-популярни предания, които и до днес живеят в паметта на хората. Здравейте! Днес се намираме в село Пепелина, моята първа локация за най-новият ми канал Говорещата с вълци. То се намира само на 40 км от град Русе и е най-малкото село в Русенски регион. Тук живеят целогодишно само 15 човека, въпреки че по статистика са много повече. В близост се намира пещерата Орлова чука, а каньонът, в който е разположено селото, е живописен и осеян с много истории. Аз съм Говорещата с вълци и днес ще ви заведа там, където легендите все още имат своя глас. Вече се намираме в самото село. Наистина е доста обезлюдено, но гледките започват да се разкриват още от сега. Тук наистина витае нещо магично, за което на този етап нямам думи. Нека да продължим и да разберем какво ни чака по-надолу, в сърцевината на каньона. Разказва, че преди много векове по тези земи живяла девойка с необикновена красота. Казвала се Пепелина. Вестта за нейната хубост се разнесла надалеч. И когато настъпили тежките времена на османски нашествия, баща е решил да я скрие на място, което никой никога да не намери. Високо в отвесните скали издълбали тайно убежище. До него се стигало по тесни каменни стъпала, а входът бил почти невидим. Там Пепелина чакала бурята да отмине. Но уви, съдбата решила друго. Според едни разкази, преследвачите открили нейното убежище и за да запази свободата и честта си, тя сама избрала да скочи. Според други, скалата се срутила след силно земетресение и завинаги затворила младото момиче в каменното му убежище. И до днес високо в скалите личи квадратен отвор, за който местните казват, че е останал от това убежище. А селото, за да не забрави красивата девойка, било наречено Пепелина. Можете ли да си представите, че точно в тези скали зад мен са живяли монаси? Монаси и сихасти, изцяло отдадени на Бога. Сякаш в този каньон все още оттекват техните молитви. Втората легенда е далеч по-земна, но не по-малко интересна. Някога
Тези гори били изпълнени с хора. Хора, които изгаряли дърва и правили дървени въглища. Те били жизнено необходими за ковачите и майсторите в средновековният град Червен. Ден след ден над долината се издигали облаци, сива пепел, а вятърът е разнасял по скалите дърветата и къщите. Пътниците започнали да наричат това място земята на пепелта. С времето думите се превърнали в име, а името останало завинаги – Пепелина. Макар тази история да не звучи много романтично, а по-скоро прагматично, тя не напомня, че понякога зад едно име не стои приказка за принцеса, а труд на хора, които са живели и работили по тези места преди стотици години. Ако ми кажеш как се казва той нещо, ще те призная. Ще дам 5 евро. Опа. Ще като бяхме малки, правихме така. Да, аз съм го правил. Да. Третото предание е най-загадъчното и може би най-страшното. Старите хора разказвали, че скалистите склонове около селото винаги били дом на множество пепелянки. Камъните се нагрявали от слънцето, а между тях почти незабелязано се плъзгали отровните змии. Пътниците минавали предпазливо и често предупреждавали един друг. Внимавайте, това е земята на пепелянките. С годините думите започнали да се свързват не само с змиите, а и с самото село. Така, според това предание, името Пепелина произлиза точно от пепелянката. Дали това е истина, никой не може да каже. Но когато се разходиш сред тихите скали и дивата природа, лесно разбираш. Искам да споделя искреното си мнение за това място. Наистина е доста магнетично, енергията е при всички положения положителна. Надявам се легендите да са ви харесали. Надявам се тези малки български села в един момент да се оживят. Защото истината е в природата. Истината е в това, което отдавна сме пренебрегнали. Ако идеята за моят канал Говорещата с вълци ви е харесал, ако легендите, които ви разказвам, са ви харесали, моля, абонирайте се, защото имам още много планове и още много мечти.